Малка точка синева сред безкрайна самота. Как се запознахме с Ники? Ние се познаваме много отдавна, но просто познати, покрай брат ми най-вече. И беше просто един познат, нищо повече. Ами, брат има автоивка, тя ходеше едно лято да ми помага. Така се запознахме като цяло. Първата ни любовна среща, той закъсня. Беше в Органза и тогава, може би предпламна нещо. Бяхме на кафе, разказахме за общи интереси, за живота си, тъй като и двамата сме имали интересен живот. Беше много искрен, което беше причината да поискам да бъда с този човек. Но все още аз имах колебания, тъй като те с брат ми са добри приятели, много се притеснявах, ако нещата между нас не се получат, това да не повлияе на приятелството. Притеснение за това, че брат е мой приятел, не се имал никога, защото истинските приятели са подкрепят във всичко. Без значение, той на подкрепи за нашата връзка и днеска продължава да ме подкрепя. Ето днеска сватба. Аз съм Паула. Аз съм Марина. Аз съм Стефка. Ние сме шаферките на сватбата на Ани и на Ники. Първата целувка беше... Нашата първа целувка беше ето там долу. На тази пияца, където си такситата. Първата целувка. Версиите са две. Истинската е неговата. Тя не очакваше, не е предполагала, но аз предприех първата целувка. Моята версия е, че той много искаше да ме целуне. Първо ме целуна тук, после тук и накрая му позволих и тук. А пък неговата версия е, че аз съм седяла на стъпалцата и съм чакала да ме целуне така. Аз, разбира се, тя не ми се е нахвърлила. Първо, тя е доста срамежлива, но не очаквахме, но се получиха нещата прекрасно. Това беше първата целка, но със сигурност беше прекрасна и незабравима. Кой водиш в нашата връзка е доста труден въпрос, защото нашата връзка се гради на това, че абсолютно всичко обсъждаме, говорим, намираме правилния начин за вземане на решение, така че говориш, мисля, че няма. И двамата. Ние се допълваме и винаги решенията се вземат и от двамата. Да, просто презерватив. Не е задължително, то не е И да ни дава да има. Две деца поне. Минимум. Момченце. които да не ядат бомбони от земята, като някои хора в Чехия. Да. Да се знаят. Най-вече много любов им желаем, да са много щастливи, да се разбират. Да се обичат. Да, Янето по-малко да очака с точилката. Никито да слуша повече. Никито Да. трябва да слуша сега. Да се прибира късно вечер. Какви са тия работи? Но за часа. Заедно може, заедно може. Заедно, да. Но той е вечерен час. Абсолютно. Всяка сутрин става първа, правим кафе, първо с страшно много любов Както му го направя. и това е достатъчно. Почивка 2 пъти в лятото, задължително. Никакви тенджери, тигани, заедно обаче. Не. Трябва да се почувам. Да си ходят. И винетката Ники я купува за колата. След 10 години Влюбени както сега. с 2 деца, Поне две. Две поне. доста нерви покрай тях, живи и здрави, не се е така обичаме. За излизане вечер за нашите Ladies Night, Да. на които ще ходим редовно, без него. Всеки петък. Да е червена колата, да не е на газ. Какво ще е пожелали? Да е плътно с мен и все така да обичам. Винаги да е до мен, да бъде все толкова мил и грижовен, любящ, всеотдаен, да нарисува нашето прекрасно бъдеще.
Венеция, обичам те страшно много. Надявам се да остарим заедно. Цяло ти,